Най-голямата ни болка от 11 или 12 години назад. Без плаж няма туризъм, няма търговия, няма работни места, няма доходи. Ахелой няма общ устройствен план. Не може да има инфраструктура без общ устройствен план, без идея. На Ахелой не са ясни строителните му граници. Ние не можем да се развиваме към морето. Нямаме вилна зона, нямаме промишлена зона. Благодаря ти, Мишо. Добър вечер от мен. Уважаеми жители на град Ахелой, казвам се Иван Алексиев и съм кандидат за кмет на община Поморие от политическа партия ГЕРБ. На 46 години съм, женен съм с 2 деца. В момента съм народен представител в 41-то Народно събрание, заместник-председател на Комисията по околна среда и води. Искам да ви кажа, че кмета без общински съветници нищо не може да направи. Ние дължим 1 200 000 на фирмата за сметосъбиране и сметоизвозване. Над 650 000 лева дължим на Лео Бетон, бургаска фирма за плочки, бордюри и тротуари. Дължим над 450 000 лева външна фирма Бургас Цвет за озеленяване. Всичко това ще бъде ревизирано и тези фирми ще си получат евентуално парите, когато компетентните органи кажат да, договорите са целесообразни. Добър вечер, много ми е приятно. Господин Димитър Николов. Много ми е приятно, че моите колеги, господин Димитър Бойчев, господин Иван Вълков и лично господин Димитър Николов са тук да изразят своята подкрепа. И много приятно съм изненадан от това нещо, защото преди малко ви казах къде е успешният модел. Успешният модел е Бургас и благодаря ви, господин Николов, че дойдахте лично. И това показва, че всичко, което ние говорим, не са празни приказки. Дойдох тук лично, за да подкрепя Иван. Защо? Защото виждам в него устрема, желанието и компетентността да работи с европейски проекти. От цяла България град Бургас е първенец по спечелването на европейско финансиране. Как става това? С много работа. И не с много приказки. Повече работа, повече висене в министерства, повече висене в Брюксел, в компетентните европейски институции. Това е начинът да успее. Брюксел пари на калпак на никой не дава. Не му пука за Ахелой, нито му пука за Бургас. Искам да подкрепя и да го поздравя за смелостта и желанието, с което се хвана да решава тези проблеми. Защото проблемите са натрупани от много години назад и е важно човек да има в себе си силата и устрема да ги свърши както се подобава. Иначе аз съм с Иван. Благодаря ви, господин Николов. Добър вечер на всички ахелойци. Искам да се представя за гостите. Казвам се Иван Георгиев и съм настоящия кмет, а също така и кандидат за кмет от политическа партия Тракия. Наистина в тази зала никога не е имало такъв голям брой народни представители, което много ме радва. Община Поморие няма общ устройствен план. Уважаеми жители на град Ахелой, ще ви кажа защо. 2007 година, в началото на мандата на господин Златанов, направи предложение за приемане на общия устройствен план, но Общинския съвет не му го прие. Защото имаше зони по натура, защитени зони, които са включени в общия устройствен план, конкретно за Поморие. Но този общ устройствен план обхваща цялата община Поморие и всички населени места. И поради тази причина и Ахелой в момента няма разширяване, няма общо устройствен план и разширяване на строителните граници. Защото господин Златанов от 2007 до сега не се е свършил работа. Първото нещо, което ще бъде общия устройствен план на община Поморие, което включва и град Ахелой. Първото нещо. Второто е съдействие съвместно с община Несебър да изградим, да спечелим проекта за разширяване на пречиствателната станция и да изградим тази пречиствателна станция, за да може да се получи това дълбоко заустване, 1 милиона вътре в морето
и след това вече възстановяване на плажа на Ахелой. Това го повторих много ясно на микрофон. А това, че сега се работи и се вижда ясно, че се гради, не случайно мотото е градим. Именно защото вижда се, че се гради, вижда се, че се прави. Виждате млади хора, които искат да работят. Аз точно за това съм дошъл да окажа подкрепа на тях. Аз искам да работя с тях, аз искам да работя с млади хора и ще го направя. Детската градина е в окаяно положение. Скъсани балата ми, вчупени легла. Ние сме се превърнали на майстори да чукаме с чуковици балата ми и леглата. От една година се говори, че ще влизаме в ремонт. Чакаме го. Проблема за детските градини е не само в Ахелой, и в Поморие, и в повечето населени места на общината. В Поморие също има деца, които спят на дюшеци на земята. Преди една година господин Златанов излъга целия общински съвет и майките, които присъстваха на сесията. Това беше една много бурна сесия, която искахме да се пренасочат едни пари за изграждане на детски градини. Тогава господин Златанов излезе и обеща пред всички, че след една година по програма Урбак ние ще имаме нова детска градина, разширение и ремонт на другите детски градини. Тази година мина на вашия Спасов ден, нищо не се случи, децата в Поморие и в Ахелой продължават да спят на дюшеци. И моите опасения е, че това ще продължи така, защото общината в момента не прави нищо, за да се включи в този проект. Един въпрос. Бъдете избран за кмет на община Поморие. Ще работите ли с същата администрация в Поморие или ще подлежите на промени? Или пожелавам при избирането да корена промяна в администрацията на община Поморие. Второто нещо, което искам да кажа. Ние сме град. Може би и малко вече. Също в Ахелой имаме добри специалисти, млади, завърши. Поне един да имаме в администрация Поморие. Благодаря за добрия въпрос. Защото администрацията в община Поморие работи по структура, която е от 2001 година. Господин Златанов не посмя да внесе нова структура. А сега сме 2011 година. Изцяло нова структура на община Поморие, съобразена с новите съвременни изисквания. И по хоризонтала, и по вертикала. И абсолютен приоритет на младите, не само от Поморие, а от Ахелой, Каблешко, въобще от територията на цялата община. Аз съм убеден, че нещата ще се случат. И имаме смелостта да се изправим пред вас с тази програма напечатана и да ви я оставим, да я четете и когато дойдем, пак да ни задавате въпроси. Така че повярвайте ни и наистина гласувайте, но тъй като изборите са, както ние ги казваме, 2 в 1, избори за президент и вице-президент, избори за местна власт, на всички тези избори наистина гласувайте с бюлетината номер 2, която е на политическа партия ГЕРБ, защото този 20 годишен застой ние за 2 години размърдахме много неща. Хората казват, какво направихте за 2 години? За 20 години какво направиха? Аз знам въпроса за 8 години какво направиха тук, така че за 2 години всичко това не може да се изчисти. Повярвайте ни и гласувайте наистина.